Аз съм Петя Цекова и съм по професия фризьор 18 години вече и по душа също съм фризьор 18 години. Някога назад във времето исках да стана гримьор. Попаднах на Вени Игнатова и станах фризьор. Тя ми даде основата, базата и искам да я благодаря, защото това насочи живота ми в тази посока. Имам най-добрата професия на света. Какво е за теб фризьорството? Работа или удоволствие? За мен фризьорството е основно удоволствие. Обожавам си работата, обожавам си професията. Обичам да създавам форми и цвят и да правя хората щастливи. Непрекъснато чета, непрекъснато гледам клипчета, интересувам се от всичките постижения на колегите по света, до които имам достъп и полагам всякакви усилия да се развивам. Какво получаваш от общуването си с клиентите и какво им даваш или поне какво би искала да им дадеш? Клиентите са ми прекрасни хора. Носят ми много радост, много удовлетворение, много добре се разбираме с тях. Дават ми тяхното топло чувство, тяхната благодарност и съм много щастлива, че ги имам и че са много и че са приятели. Сблъсквала ли си с нещо, което би те отказало от тази професия? Честно казано, с абсолютно нищо, което би ме отказало, не съм се сблъсквала. Всяко нещо, което е било трудно за мене, ме е амбицирало все повече и ме е карало все повече да уча и да се развивам. Наистина съм влюбена в професията си и това е занаят, който зависи единствено от мене. Така че кой каквото и да ми каже, не би ме отказал. Всъщност, фризьорството бизнес или изкуство е за теб? Фризьорството е изкуство. Това е творчество, това е любов. Естествено има и бизнес, но основното е изкуството. Създаваме емоция, създаваме красота и това е изкуството. Какви качества са нужни на един млад човек, за да успее и да е щастлив от професията си? Основното качество това е любов. Любов към професията, любов към всичко. Любовта е основното във всеки един аспект на живота. Също така, отдаденост, желание за развитие, хъс, усмивка, труд, много труд, дисциплина и накрая, но не на последно място, поне малко талант. Защото, както са казали старите хора, всяко дърво свирка не става. Кой е най-ценният съвет, който си получила самата ти за професията и кой ти го даде? Значи, те са два съвети. Не са ми дадени лично на мене, но това са съвети към всички фризьори, а и не само. От двама много големи стилисти, професионалисти и майстори в нашата професия. Първия съвет е от Тревор Сорби, сър Тревор Сорби, над 40 години фризьор в Англия, който казва: моят успех се дължи на три основни неща. Обучение, обучение, обучение. Втория съвет е от Сам Вила, един от най-добрите фризьори на Редкин, който казва: едно от най-важните неща в нашата професия е практика, практика, практика. Това е най-важното. Обучението и практика. Спомниш ли си началото и първата прическа, която си направила? Честно казано, първата прическа не я помня. Помня си, примерно, първата грешка. Първият стрес, който съм изживяла, беше едно постригване на една дълга коса на едно малко момиче. И постригвах, и постригвах 2 часа и половина. Да, режех по косъмче, по косъмче, сантиметр, милиметър по милиметър и все не се получаваше това, което исках. Но пък така се научих да рисувам косите. Други грешки помня, които са ме научили на много неща, но първата не е това. Как реагираш, когато влезе клиентка и ти каже: направи ме красива, без да обясни какво означава това за нея? Към такава клиентка, към такава Салдорана имам един единствен въпрос, на който държа да получа отговор. Въпросът ми е: какво не желаеш? Защото хората може да не знаят какво искат, но със сигурно знаят какво не искат. И когато знам какво не иска, вече имам пълната свобода да творя и да направя това, което съм решила да направя. И обикновено резултат е: вау, много ми харесва.
кой е за теб най-големият ти професионален успех? Най-големият ми професионален успех е, когато дойдат да направят това, което желаят, или сътворя нещо, което те не са знаели, че го искат, но разбират последствие, че го искат. Усмивката, когато се погледнат в огледалото и кажат: Пепи, това е, което си мислих, това е, което желаях. За мен е това най-големият успех. Защо избра да работиш с марката Фрамези? Преди повече от 10 години в моя салон дойде едно момиче, търговка Фрамези в България, и ми я представя марката. Обичам да работя с италиански продукти, защото те са много създадени за коси и близки до нашите. Дори италианците имат и нашите емоции, ако може така да се каже. Пробвала съм най-различни италиански продукти на нашия пазар, но за мен е най-важното като фризьор е качеството. За да дам качество на моите клиенти, трябва да имам качествени продукти. И откакто познавам Фрамези, това е най-доброто за мен, което може да съществува у нас. Фрамези, това е една прекрасна емоция. Правят световни конгреси, на които някои от тях съм присъствала. Уникално. Създават на всеки 6 месеца нови колекции, мода, красота. Уникално е. Запознала съм се с много добри майстори на Фрамези, които обикалят по целия свят и показват красотата, която създават. Благодарение на David Professional в лицето на Давиде Кристиано беше организиран семинар и беше поканен един от най-добрите италиански фризьори, Джовани Дамяни. Страхотно шоу направи този човек. Дори имах огромното щастие да бъде при мен в моя салон цял един ден и самото изживяване, самата емоция беше невероятна. Запознала съм се с много добри фризьори, като Симонета Масиеро, световна шампионка за официални прически, с Сабрина Арвизиньо, с Симона Стаси, Марио Масаро, Томас Фенек, Оскар Бровис, Романо Пели. Невероятни професионалисти и съм страшно щастлива, че съм имала възможност да се докосна от тях. Имаш ли универсален съвет за своите клиенти? Имам универсален съвет. Да обичат себе си, да се обърнат в себе си, да се грижат за себе си и най-вече за косата, естествено. Колкото по-добри продукти, маски, шампуани, серуми, стилизанти, толкова по-добре. Да не правят компромиси, включително и с фризьора си. Какво е за теб професията фризьор в три думи? Любов, отдаденост, щастие.